Видеото е заснето на тези зверове. Джирикс, Дъетъл Трик. Линк в описанието. Знаете ли кога ще получите граждански статус, ако я не вирате? Явно ще е в цикъл. Майлай. Не, вижте само четане. Няма да се ебавате с госпожата, защото ще ви изреже главите на всичките до един. За вече. Не знам, макар не си много хубава кола. Алексей, ти кой набор си, ако сме да... Може да се не слушваме? Да. Слушам. Давам се, че ви прекъсвам, само да оправим номера. Телефона ми ли? Да. Не, моя. Искам да сменя телефонния си номер. Ама аз не мога да ви помогна с това. Ангелов, много викаш, бе. За гражданския статус, Танче. Ама гражданския статус няма номер. Гражданският статус са две коли, апартамент. Къща, две коли, къща, лодка и летялка. Не сме се доразбрали, съжалявам. Ние това го говорихме много рано. Аз съм ги написал нещата в апликацията. Да. Гледайте там лилавата кола, харесва ли летал това? Ще ме извиняваш, моя грешка. Днес не сме се разбрали. Абе, души кура, бе. Сега не се насмяна. Моля те чупя колата. Аз съм насмяна, пипни ме и гаряш. Айде! Виждате ли жълтата кола? Айде след нея всичките, Джеси, къде си? На главния гараж, мотора развали. Идвам да те взема. Ти би трябвало на главния гараж да можеш да го оправиш? Не става. Направи го, Даро. 1500 кинта. 1500? Не, мене ми срязаха едната гума, така че направо аз идвам на главен сега. Да, някакви гамени, аз няма да ходя на кръчма с тея. Пълни помяри. Не знам въобще какво ги пускам в града си. Да фак! Току-що се ударих с точно 3 км в час и схвърчах от колата. Наглавен ли си? Да. Добре. Ужас. Само гамени, аз искам да ходя на кръчма с тях. Да слушаме Тони Стораро, те какво правят? Циганеят. Та какво вика стана? Здрасти. Да разнам. Дай да го бутнем. Чакай секунда, гледай се. Не бе, Тан, не става. Така го изваждам от гаража. Ти го поправиш за 1500 и така го вадиш? Два пъти го поправих. Единия път там 900, другия път 600 и нещо. Верно, и не се оправя. Че аз където съм механик не става да си. Няма хора на кръчма с тези, дето ми режат гумите на колата. Трябваше да изкарам помпата и да ги респектирам там, да знаят другите да не правят така. Чакайте само да завия бочетата, е готова. Ама вие като го оправите мотора, нали знаете, че трябва да се качите на него? Да, знам. Просто до сега нещо не можех да бръкна точно там да завия болчетата. Ама сега нещо се получи. Това, защото аз го бутнах. За вашите златни ръце. Ма май не се оправя. Вие ако искате, замете трогата и отивайте към кръчмата. Ще го погледнем. Тя, къде е кръчмата, разбрали? Галина. Не бързо, с тя кръчма. Ставиха ни извън. Няма така. Чакай, сега пак ще ги погледнем. Може заедно да отидем на там направо. Ако искаш с гегата да ходим, дай на Джеси мотора първо да го видим. Да, това е най-важно. Да. Е пак такъв красавец. Можете ли да ми препоръчате храна, която ви дава храна и има картинка? Кока-колата. Кока-колата е за пиене, не за ядене. Тъй като има толкова много захар, че се наяждаш. И храна ли давай, е? Майко, верно! Мящам само на коле. Нещо не е както трябва. Иначе аз курасани захапвам. Тъй като е студентско. Студентско. От участията парите изчезнаха. Може си. Това е хубав мотор, ама нещо не ще завивам обочетата, пак нещо не става. Може само в Галина, да не твое. Моля? Някои от вас сюда и дами, знаете ли къде ще се проведе събитието? Няма идея, но...
Ресторанта ли къде? Ще стигнем по някакъв начин. Да, да, да. Ми аз знам един ресторант, ама... Я, господине, ями, дайте аз да се опитам да го правя. Чекайте една секунда. Пробайте се, да. Пробайте се, може. Една секунда, звъни. Само една секунда. Ало? Танче, изгубихте. Еми, аз няма да дойда на кръчма с тези, дето ми режат гумите на колата. Аз трябваше да ги разфърлям с помпата директно пред всичко. Раждали са ти гумите? Да бе! Защо не ги разфърля? Е, как ще ги разфърлям? Да, какво да почна да гърма с помпата и всички да извадят от някъде пистолети и да почнат да гърмат? Не се прави така. Просто ще си ебат мамата. Искаше. Абе, има слушай. Има един мотор. Не мога да го оправя. Mm-hmm. Никак не мога да го оправя. Какво да го правя? Ми, важен ли ти? Да, на централен гараж съм. Идвам. Благодаря ти. Абе. Я, момент. Боже, уверихте ли се, че нещо не става в тези болчета? Да, нещо не става. Я един момент, дръпнете се, моля. Ако ви трябва куфър, ще ти изкарам куфър, че нещо инструмент, това онова да вземете. Няма оправия. Нито механика може да го прави, нито аз мога да го правя, нито в гаража циганетата мога да се справят. Това е някакъв много футуристичен. Ах, кмета. О, кмете. Опа. Аз ще видим дали мога да се оправи този мотор. Не може всичко да оправя. От крушка до пералня. А! Ге. Автомонтьор, супер разбирач. За танчето всичко правим, момчета. Златни ръце, господи кмета. Златни ръце. Мале. За танчето всичко правим. Кмете, ще ми дадете ли да ви помоля един регистрационен номер, да сме на номера на моята кола? Или нямаме още налични? Също на танче. Не, нямаш проблем, обаче няма да стане сега. Дай, искам да го запиша, аз се оправя. Окей, добре. Разбрахме се. А къде е кръчмата да отидем? Мале, колко яко седя. Кръчмата? Да. С гегата ли ще ходим? На Луна парка ли е? Не. Ето тук малко по-надолу точно. Добре, дай да ходим. Добре, изводи я само. Джеси, ти ни следвай. Да, окей. Паркирай като за трима. А, така. Есте, ти на мен ли ще ми казваш как да паркирава? Не, чакай. Така има прекалено много ходене, не ми харесва така. Къде е кръчмата? Е, точно е тук, виж, зад нас, ето я. Следваме. Тука ли? Тука сме, викам, тука сме. Але, заваля, бързо. Охо. А! Това е много луксозно. А, и надолу ли има? Хубава кръчма, да. Ехе. Блага работа. Ай. А това? А? Майко. Ле. Галине. Тук само участие си чака. Майко мила. Пример, ако искаш на сцената. Искам да поздравя всички, които са дошли с Бог ли ме наказа. Бог ли ме наказа, да обичам теб, аз грешнице е. Ще с милионерче. Не се подигравай, давай. Чакай, как го направи? Е, съмняваш ли се в мен? Майко мила! Удре сирания! Дай му. Дай му! Раз, два, три! Дай му жега! Айде! Майко! Абе, то доктор, откъде има снайпер? Чакай. Мако, какво става тук? Абе, то доктор, откъде има снайпер? Госпожа, много тихо ви чуваме. Полицай Ангел, приятно ми е. Може ли само да не викаме? Аз при музиката, чакай. Майко! Ема, го прибъркаме. Готово. Абе, то, защо? Чакай. Значи... Снайперите са забранени и никой не би трябвало да има снайпери. Абе, от лекарските хеликоптери. От лекарските хеликоптери имате снайпери. Да, ето го. Добре, благодаря за информацията. Майко, дружа стреля, бе. Да. Много късно казвате тия неща. А, ние няколко пъти показахме. И на полицията сме казвали. Да, сме предавали. Ужас, трябва да се направи... Да няма огнестрелно оръжие. Да, трябва да се стрес. Те помниш ли? Добре, пускаме ли музичка? Чакай да видя каква музика има. Е, това е невероятно. Ама защо не мога да го места? Чакай, Танчо. Секунда. Можеш ли? Една секунда, чай. А, мога да.
Ехе. Майко. Мога сцената само. Ако искаш нещо специално, казваш и го имаме. Давай, давай. Сине, сине. Сине, сине! Уа, това като се доближиш се чува. Аз повръщам тука, не ми обръщайте внимание. Но защо не ме научи тате? Айде, пого, пого, пого! А, да имаш някакъв пого. Айде, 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 пого, пого, пого! Дай още едно, две, ако имаш. Ох, удри сирине, удри! Удри сирине! Удри! Е, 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 че останава, че останава? Е, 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 е! Абе, ние да решем на битвен с като мата, бе! Аз съм лекар! Лекар съм, лекар съм, лекар съм! Майко! Друго се е... Доктора, доктора, къде е доктора, къде е доктора? Друго се е погото, друго се е погото. Дай бирата, бе. Мали, мали, мали. Доктора е мъртв. Помогли те, доктора. Много сигнали получи. На тези момчета не трябва да им се дава алкохол. Те само припаднали огата, го оставим. За ваше здраве пия доктора. На концерт е така, трябва да има пого. Искате ли да ви пея? Искате ли да ви пея? Дай! Айде! Ще си щупиш и главата, и сърцето неведнъж. Ще обичаш и ще страдаш, но така се става мъж. Дай му на толкова толкова, мани ги тия тони. Да ти да останеш мъж. Не. Беше... Какво ги направи ти, бе? Е, по го направихме, да. Между другото, изглеждаше като съвсем истинско по го. Абе, вие пребихте Тони Стораро. Кмет остава без шапка. Абе, Амфет, имаш ли... Чичо, колко имаш ли? Дай, ела шмъркаме. Ела шмъркаме. Не. Дай. Не. Това е чудесно. Че има такава кръчма. Я да я доразгледаме. Никой да не пипа гегата, това е много важно. Я да видим. О, стана пого, май! Чакайте да ходим да гледаме погото. Ей, голема работа е погото. Чакай, че има някакво. Хайде, ява, ява ще разбереме като мъже. Ява, ява да ти строша зъб по зъб и да си направя гърлица после, ява. Не, не. Имам ли право? Да ти строша зъб по зъб и да те накарам след това да си ги издъвчеш. Ангелов, искаш ли да опиташ? Искаш ли да ме опиташ мачетето? Ай, какво беше това мачета, бе? Малко добре да дам мачета! Малко! Добре, на улицата няма правило. Момчета, момчета! Беше ми много приятно. Утре ще е универсална шива. Готвачи ще може да се готви. Ехе! Горе пар! Ще може да се сяда. Ще има и огледа в туалетната. Може и танци, а вете господин, аз не съм по-добре. Алексей, ще ти дам ръчка. Беше ми много приятно. Чуваме се! Чуваме се! Да пея ли? Миро, бе, Миро! Танче, дойш ме! Слушам те! Добре ли си? Да, естествено. Ще тук преди малко имаше... Пого имаше. Конор Макгрегор и Коби. Добре беше. Хареса ли ти? Добра кръчма, уважавам. Рибния ресторан, ще го има ли и него? Е, естествено. Ей, там само гръцко. Само гръцко, да? Абсолютно. Виж как мислим еднакво. Естествено. Как си трябва? Сертак е да се играе. Чуваме се. Карам ли некога на централен гараж? Може ли ме фърдиш? Може ли да фърдиш? Да, качвай се. Галина, тебе до централен? Чай ви. Джеси дали си заминава, защото тя по едно време ми изчезна. Виках я да шмъркаме. Е по този стил. Да. Тя е парти пупър. Затова не мога да водим на хуи места. А, така. Каква музика харесва? Дед метал. Само.
докато, докато пине. Като, като пине имам компромати на телефона си. С някой, някой трап не моли да я завладеем, че Death Metal дискотека... Бая скъпо ще ме само за нея да я направя. Абе... Да. Шатрата, шатрата и... О, човек, имам, имам клипчета как, как пеят и танцуват на шатрата в Гърция, бедна ти е фантазия. И ти ли? Добре, добре. Добре беше. Е, блага работа си. Блага работа си, господа. Ме, танче, малко ти ми бутна шапката, но сега ще ходи си купа ново. Аз ли ти бутнах шапката? Нищо, то така става да, в погод. Да, няма нищо. Да. Пробай дали мога си я сложиш отново, да не ти е джоба. Мен очилата ми се оказаха в джоба. Да, те често са така. След втория път излиза от джоба. Галина, искаш ли да направим с тебе няколко Максима? Хубаво, танче, ако има нещо, чуваме си. Разбира се, кмет. Дай само да поправим тук за $1 стъклото, счупеното. Значи аз съм си чупил предни стъкла и на $1, това гарантирам. Беше по към $250. Aftermarket китайското преди коронавируса. За G-класта ще е към 200 000. Ужас. Я, я си дай телефона сам. Над 1000 ще е G-класта. Дай си телефона, че ще си диспетчер. Значи номера ми е 319. Така. 4772. 4772. Направо ме добави. Ще добавя. Да, да. Да си имам. 319-4772. 4772. На Египет фараона. Я да чуем Джеси къде е. Или да я оставим на мира. А, може да я вземем, да. Аз си записах номера грешно. 867-7561. Между другото, сигурно е мега яко. Да имаш такава кола и да те вали дъжд. Една секунда, нека ми звъни. Пронто! Ао, шефке, абе, за Uber трябва да ме метнете до едно място. Откъде до къде? От кръчмата, от кръчмата до банката и после да си купа една количка. Отиваме. Отиваме да направим един Uber бърз, да знаеш. Като дойде. Да, да, мисля, че, мисля, че ще имаме време тъмън. Може да спреш те аварийки, че... Е, аз съм ги спряла? Виждаш аварийки ли? Кой е за Uber-а? Ай, шефке. Ай, шефке. Много ти благодарим. $300 ще струва това удоволствие. А, колко кажеш, ще ма гриш. Заповядай. Колко искаш толкова стига. Само секунда. Да, шефке. Даже, даже ако искаш, ще ти дам и още една дестинация. Аз след това имам среща. Оставам те на колите и си ти. Добре, няма, няма проблем. Много ти благодаря. Страшна гега. Удоволствие за мене. Явно аз съм бил пуснал мой собствен аварий. Заповядай. Така. Само знаех, че може отзад да си дал къде ги натисна. Че сложи един клад. Ей, благодаря много. Бог да те пази, здраве да ти дава. Успешна вечер. Ако ви трябва нещо механик, мога да цъкате, не е никакви грижи, ще се оправим. Разбира се, няма проблеми. Чао, всичко най. Първо ти ще стави. Моля? Колкото си дълен по 200. Това е само да не ме. Полицията чувам, че ще вдигнат ранга. Така ли? Привет, привет. Мотора ли пребояди са? Да. О, ама защо бял? Diamond Blue се казвах. Diamond Blue? Аз го виждам като бял. Да. Е, да, да, ама е... Ага. Не знам защо виждам някакви зелени неща по него. Аз не виждам нищо зелено. Обаче като се запали и светне е мега як. Много, много е бъд. Да, да го светнем хубаво с дългите. Явно е твърде тъмно. Не, не, тя трябва да го запали, да, да, да. Ама трябва да се прооблека, ако ще съм с този мотор. Че е само. Нещо друго си трябва. На мен ми стана интересно. А? Нямам, а... Да, че дай да се прооблечем, изглеждаш като циганка. Аз ли? Добре, отиваме. В Гучи ще ходим. В Гучи, в Гучи. Ще състезаваме ли? Давай, следвам. А, добре. Е, то няма моя смисъл. Вдига. Днеска те здрайвахме една гега. Добре, бе. Сержант Морочовски. Ай! Гледах към Джеси. Не мога откъснем очи от мотора. И добре ли беше гегата? Кажем, че още е същото място, тъй като
стана леко порешение. Тоталка! Сгъна ли се на хармоника? Някак си Пето остана здраво и ние оцеляхме. Хе-хе, как благодари. Но това е най-важно, ние сме живи и здрави. Да. Ломарината си е ломарина. О, половин минал си, половин минал. Че те здрайва. Тото той ме назначи като полицай, ме реши, че трябва да има по-добри полицаи. Чакай, той е полицай ли бе? Ами, зависи. Чакай, какво значи зависи? От време на време. Ага, добре. Има раздвоение на личността понякога. Добре. Това ме съмнява. Звучи съмнително. Да. Виж между другото изпаренията на асфалта. Колко яко са направени, гледаш ли? Супер добро. Ей, благодаря на тази 2080-ка ти, че ми позволява да виждам тези неща по този начин. Това е нереално. Айде за Гучи. Айде! Гучи яко смучи. Само, че не купувайте тук от отделните. Ей, тук е на пробната директно. Тук е на пробно. Ти си с Луи Витона, добре. Чакай, аз ли се преобличам или Джеси, ти ще се преобличаш? Аз? Добре. Какъв стайлинг търсим? Я кажи какъв стайлинг търсим. Би, не знам. Ще видя. Добре. Ама не, нещо официално, нещо като ученичка, нещо по-провокативно. Ами нещо като да карам мотора с него. Добре. Значи някакви камуфлажи, дай не за най-добре. Вземи. Да те пази. Моторът ми беше тук. Некой го е краднал, ли? Ето го. Оф, трябваше по-далеко да го скрия, Дев. Майко! Абе, Джеси, ти си като супергероя в този град. Зелени като мотор, или? Да, зелене, знам. Айде до спрейовете там. Айде. До механиците? Не, до спрейовете. Има ли спрейове? Самообслужване, да. На изток от полицията. Добре. Давай натам. Аз не мога да си вляза в колата. Тя вече го пребояди, Салия? На мен ми изглежда същия. Същия, да. Не знам, сигурно трябва да го избия. Няма си представя. Не. Ти го правиш перла, нали? Я чай само нещо, вие. Чуваш ли ме, Джес? Трябва да го направиш мат. Да. Или металик, а ти го правиш перла в момента. Абе, да го правя перла, бе, човек. Я, дай да седна за секунда. Май да не спокоим, че така спокоим. Верно ли? Може да спукаш гума така? Да, продължи правило. Гле, значи ако... Не е ли 4 по 4 по принцип? Зависи ако изключа диференциалите, ама виж, мога ако се движа съвсем леко, да почна, мога да правя черта. Е така. Да. Да не е стационарно на едно място. Така мисля, че не мога ги спукаш, ама на едно място ги спук. Би трябвало да няма особена разлика. А едновременно ли се спукаха? Искаш ли да ходим на публични места и да правим черти с гумите? Ето. Да. Спука ги. Да, факт. Аз ще ходя да ги оправя една секунда. Не знам ли или? Сега ще ти кажа, да, трябва да излезеш. Не. Не, вътре съм си. Готово. Извинете. Слушам ви. Една секунда само. Искате да измием гегата? Искате ли да я почистим? Да. Имате много поздрави от главен комисар Димитров. Кой? Специално за вас. Главен комисар Димитров. Казвам ти. Много поздрави за него. Не се познаваме, но ще бъдем добри приятели. Добре. Искате ли да се дърпаме? Моля, да. Дърпнем на летището. Чай, някой иска се дърпа с гегата ли? Тука. Може да гледам. Летището се чакаме. Айде. Залога е 2 бона, айде. Окей, правим го. Не, шофьора не се съглася за 2 бона. Аз плащам. Айде. Брат. Аз ще дърпнем, тази гига не върви. Кво? Сега ще го бъде. Може да дойде гигам? Как се оказахме изведнъж в нелегално състезание? Какво викаш? Казаха ли си? Не бе, ще дойдат много ясно. Викам, как може да си го причина това ми мислята? Тест драйва ли гегата явно? Ако някой е тест драйвал гегата, не би си изправил срещу нея. Ми тя не е толкова тунингована. С нея знам тяхната кола. Ми те нещо за розовата кола говореха, ама... Това ще видим.
Да, с launch control или без launch control да я тръгваме въпроса. Не знам как е по-бърза, не съм тествала. Виж, че ако изключи системи, че всичко ще наред. Би трябвало. Трябва да влизаме в завой, защото аеродинамичността на къща има гегата. Е, не, то на летището може само драг да правим. Некой ми звъни една секунда. Ало? Танче. Слушам те. Ли си? Ще правим нелегално състезание на летището. Радвам се. Може да дойде, искам да ти представя един човек. Разбира се, да, заповядай. Той ще ми изпрати само една локация. Благодаря. Е, на летището сме. Кое? В града или горе в... В града, в града. Драгалевци. Добре. Лос Сантос Интернешнъл, да. О, кмета ще дойде да гледа. Звъна пак. Пронто! Ало? Слушам. Здрасти, Танче. Да. Ще може дойде да ме вземеш. Ами, в момента участвам в нелегално състезание, ако изчакаш малко. Добре, ще чакам, че навънка заваля и нямам превоз. Ти къде си? На един магазин съм до районното. Е, поне 10-15 минути. Добре, ще те чакам. Добре, айде. Айде. Искам двамата с Наташа да заминете там и да му помогнете да се справи с задачата, която съм му дала. След което да се върнете тука. Танче, ти явно не си наясно с... Не, ти не си в час. Ти не си в час. Защото аз преди два дена го изпратих. Когато пристигнах в този град, го изпратих. Така че ти сега с Наташа трябва да отидете там и да му дадете информацията. Не знам какво ще правите, обаче като свършите с цялата работа, ще се върнете тук. И трябва да се пазите да не ви убият тези корумпираните мафиоти. Защото те със сигурност ще използват всеки момент. Че отидете двамата с Наташа в този град, с корумпираната мафия, вършите работата с моя син, идвате тук и правите каквото искате двамата с държавна сигурност.